Миналия час тук с Ангел, той замлъкна, ти започва. Ангел мълчи, защото иска да учи. Не, момчета, наистина ви казвам, че някой от вас, да не казвам точно кой и дали не сте всичките случайно, ама наистина от човечност не разбирате. Просто втъпкано ми го връщате. То бива ли гъвщина, бива чудеси, ама вашето е прекалено. Това е пълно безгрижие, пълен ужик. Да те е страх да го настъпиш, че се размажеш. Но ще му обиждате, какво аз съм? Как ще те обиждам, бе, Цветане? Аз само констатирам, че втора година никаква промяна. Какво значи обиждам те? Ти се разпадваш да съставите си части, аз те обиждам. Ти не трябва да те обиждаш. Сам, държейки се по този начин. Как се държа? Какво ти забереш да ти направи, че си ще се хилиш? Да се хилиш. Не е умишлено, това ме разсмива. Да, аз съм виновен. И продължаваш си правиш каквото се прави, въпреки че точно това съм ти направил забележка. Те се забавлява. Аз не те обиждам, бе, Цветане. Аз съм отчаяна от поведението. Защото да не обича да хвали. Добре. Това има нюанси между едното и другото за двете крайности, Ангел. Аз съм те си. Всеки час се разправяш. Брай. И нямаше си тръгна да се наложи. Да, бе. Но до тогава ще продължа се правя, каквото си искам. Правя продължението, което не си казал, но си го показал. Не, аз не правя каквото искам, аз нямаше да съм научил. И как да не правиш без Цветан? Но той Цветан си шеф, много интересно да. Той забавлява, госпожо. Си качваме си, добре. Не, госпожо, той се старае много. Верно е. Капчица на удобство не видяхме, Цветане. Капчица на удобство. Така, за малко да те хване с рамко, не за малко. Безсрамник. Виктор, снимай го. Стояне, аз наистина като почвам да се придържам към думата на закона, трябва да ви кажа, че някакво от вас, че решат, че наистина е по-добре да доктор дойде. Не аз. Иво! Питай и кожата, приключихте ли разговора? Ще премислимеш. Добре. Чул ми е ключ. Какво е? Аванди, как беше новата песен на това?